Тя беше рейпната. Какво направи, бе? Не знам. Не, аз пуснах нов сега в момента. В момента нов? Да. Аз ще му Айде да видим. Ние се въртим като пумпали, ние сме пумпали. Защото сме яки. Някой ни писа Майрон, хубаво. Супер. Руми, писала си ни в скайп. Да, Руми ни писа в скайп, така, опиши ми перфектното момче за теб. Първо да кажа, че перфектно няма, но може би... Но може да има някой, който се доближава до Да, това. значи, доближението за мен е черна, дълга коса, нали, нормално дълга и зелени очи. Всъщност, очите за мен поне е важно да са големи. Да. Защото очите са, наистина, може да звучи супер клиширано, наистина са прозорец към душата на човек. И е адски важно не цвета, по-скоро дали в тези очи има блясък. Защото ако очите не отразяват това, което е чувствата на човека и са... Защото много често се случва, очите на хората са сякаш наистина са празни. Предполагам, на всички ви става ясно за какво става въпрос. Вярно е, не живеем в най-прекрасното време, но винаги може да е по-лошо и винаги може да е по-добре. Към това трябва да се стремим. И може да си го направим само ние. Да, и това се опитваме, между другото. Идеята ни всъщност за тези видеоотговори точно това беше. Един ден, както виждате, слънчев, летен, приятен. На плаж отидеш. Ние се върнахме от плаж, направо така изгоряхме. Денът ни е, да. И за това и по принцип искахме да развеселим нас и вас, естествено, да. И някакви хейтери да не пишат, че сме ужасни, които не стига да не говорим за хейтери, защото по-важно е, че имаме хора, които все пак ни гледат. Благодаря ви! Много ви благодаря. Като цяло няма перфектно момче. В смисъл, момчето първо гледам от душа и аз гледам, между другото, само да си кажа манията, да всички да знаят, ръцете и вратовете, да. Това е нещо, което... А пък, ако трябва да казваме дали сме намерили такива... Отговоря ясен. Да, смисъл... виси на плакатчето. Там. Ама, не сериозно, смисъл... Добре. Имаме прекалено много време да търсим и честно казано, защо не? Защо не? Да. Пък и наистина... Пък има момичета, момчета, на всеки каквото му харесва. Не сме хомофоби или против лесбийки и геове някакви. Ние сме всичко, обърнахме темата. Да, всичко любов да има. Любов да има. Независимо дали момичета, момчета или момичета. Нали е любов, нали има топли чувства. Така.